Здравейте. Аз съм Майнкрафтъра. Днес в това видео ще ви покажа Clash of Clans. Имаше един видеоклип с Survival Game. И цъгна, нали, да запиша. Но не го е записал, както винаги. Така ми стават почти всичките клипове. И така не мога почти да записвам. В момента записвам се шоу. Рутнал съм си телефона. И хиляди други глупости. Така, нещо би спира да записва. Този клип ще бъде кратък. Аз имам мой клан, който аз съм лидера, аз определям всичко. Колко ми е странно, че Рутоино старат на войната. Ники, че е станал втори. Охо. Така. Така. Да ви кажа само, че не спира. Ако някой в коментарите може да напише как така отчел аз цъкам да записва. Понякога цъкам и да стримва, но то не прави това. То не го прави. Ако някой може да помогне това да ми съобщи. Благодаря, че гледахте и моля ви за помощ. Защото аз не мога така да записвам, защото искам да запиша едно дълго видео, а то става много кратко. Така, чао хора.